Кой ти? Теди, аз съм Мацинката. Виждала ли си наскоро? Търся едно зайче. Дали си го виждала? Виждала ли си зайчето? Ще ми кажеш ли къде отиде зайчето? Скок. Как прави зайчето? Скок, скок. Я покажи как прави зайчето. Оп, пистолетата падна. Падна. Как скача зайчето? Дай на масито да папа. Кажи, ела, ела. Зайчето, иде да спи, Теди. Кажи, зайче, ела, ела. Ела, ела. Кой ме вика? Ало, кой ме вика? Теди, ти ли ме извика? Скок. Цункай зайчето, цункай зайчето. Цункай го. А, така. Теди, аз съм зайчето. Имаме с тебе заедно. Хайде сега едно. Три. Дай, thank you. Да дадем на зайчето до папа ли? Айде. Папа и зайче, айде. Мла, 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 мла. Айде, Теди. Не на зайчето, на Теди. Много вкусно. О, падна на земята. Дай. Thank you. Вкусно. Теди, много е вкусно. Хайде да броим сега заедно с тебе заедно. Едно. Ще броиш ли? Три. Хайде, Теди, не се разсейвай. Айде брой. 1, 2, 3. Едно.